Андреев ден е. На празник, като на празник. Рано сутринта жените свариха царевица, фасул и нарекоха, както сварените семена наедряват, така да наедряват и посевите. А мъжете рано-рано на нивата се озоваха. Мечката сварена царевицата на гостят, за да не пипа посевите, и наричаха. Аз като една грижовна стопанка и аз захвърлям на селото да има много берегет. И на общината. И повече деца. Старите хора го смятат за мечкин ден. На този ден мъжете, чевчиите, минават по нивата и фърлят варена царевица с дървена лъжица, за да може мечките да не ядат сурова царевица или да не нападат нивята на чевчиите. Затова приканвам всички мъже да минат да фърлят по една лъжичка сурова варена царевица в нивата, за да може и да е благодат на годинка. Берекет да е! Берекет да е! Да не нападат мечките. Мечките, да не слизат от баира. Айде, ти да от най-голямата фирма Кикар. Ате, от фирмата на село Конец. Черешите. Много черешите да има. Един Димитров гроздито му. Е, всичко се. Да има повече вино. Празничният ден продължи в сградата на читалището в село Коневец. Кметът Йовка Желева поздрави жителите на малкото тунджанско селце и поканените гости. Защото от днес светлината расте с едно просено зрънце. Денят се удължава. И така, още нашите прадеди са го нарекли и мечкин ден. Днес ние направихме този ритуал, като хвърлихме сварена царевица в нивята, да едре зърното в тях и мечките да ни нагазват и да правят пакости на несварената царевица. Радвам се, че спазвате традицията. Радвам се, че вие, жителите на Коневец и тези на община Тунджа, сме едно голямо семейство. С ръка на сърце, изрече Георги Георгиев, кмет на община Тунджа. Да се призная за първи път, и това е заслуга на Йовка Желева, отбелязваме този празник по такъв начин, с ритуала на нивата. За мен лично беше много интересно и дано символиката, която я има в този ритуал и в днешния ден, където денят би трябвало да започне да расте, макар и с едно просто зърно, нещата да донесат повече здраве и успехи на всички тунджанци, в най-голяма степен на вас, защото днес е този празник тук. Дано да се събираме все по такива хубави поводи, проблемите да са по-малко. И тогава, когато ги има, да са решими и поправими. Още един път да сте живи и здрави всички. Благодаря, господин Желева. Благодаря, че се отзовахте на нашата покана и заедно днес да отбележим този ден. И така да ни едре и здравето, и успехите. И казахте, че за първи път